Ние постоянно се стремим да предлагаме нови иновативни продукти на нашите клиенти, които отговарят на техните нужди. На практика, на банковия пазар в България всички банки предлагат сходни продукти. Това, на което ние залагаме обаче, е обслужването. Най-много инвестираме в това да обучаваме нашите служители по места да могат да предлагат адекватна консултация на клиентите и по този начин от самото начало на всеки един бизнес проект на нашите клиенти да им осигурим адекватна подкрепа за изпълнението по най-правилен начин на техния бизнес проект. Като най-голямата банка в страната, реално ние работим с клиенти от всеки един сегмент. И всъщност не делим клиентите на големи и на малки, а делим клиентите на такива, които имат добри проекти и на такива, които имат не толкова добри проекти. Търсим всеки един добър проект и сме готови да заставаме да финансираме всеки един проект, който нашите клиенти могат да обезпечат с необходимото ноу-хау, с необходимата добра идея и, разбира се, ние сме готови да осигурим финансирането за този проект. Добър проект със сигурност е проект, който е реализируем. Проект, който е адекватен на размера и на историята на компанията и проект, който има и носи свой икономически смисъл. Тоест такъв проект, на който можем да предвидим адекватно неговата възвръщаемост и такъв, който ние можем да определим необходимите разходи, за да бъде осъществен напълно, а не да бъде осъществен частично, след което да поставим клиента в необходимост да търси допълнително финансиране. Гръбнака на нашата икономика, малки и среден бизнес, продължава да се развива въпреки кризата и ние заставаме зад нашите клиенти дори в този момент. Разбира се, имаме доста селективен подход в момента по отношение на проектите, които се финансират, но с радост може да отбележим, че клиентите продължават да разработват проекти, в които ние вярваме и които сме готови да подкрепим. Едно от най-важните неща за нас е да успеем да предложим на клиента не просто финансирането по проекта, а и цялата експертиза, която ние сме натрупали в годините, за да стане проектът му успешен. За да можем да предотвратим рисковете, които ние идентифицираме още от самото начало на осъществяването на неговия проект. Тъй като агробизнесът е определено специфичен сектор, ние имаме специално разработени продукти за сектора. Там предлагаме един изключително важен продукт за нашите клиенти и това е финансирането на покупката на земеделска земя. Този продукт е с необичайно дълъг срок, т.е. с 15 години срок на изплащане и може като обезпечение да се ползват по тези продукти земя, техника или други недвижими имоти като собственост на инвеститора. Имаме, разбира се, кредити за оборотни средства, в случая при агробизнеса говорим за кредити за торове, семена, за обичайните мероприятия, които са необходими за извършването на дейността. И един от най-важните ни продукти в момента, както и очакваме в следващия програмен период, е кредита за закупуване на млекодайни животни. Абсолютно всички продукти, които банката предлага, са приложими за сектора на преработвателната индустрия и там имаме пълната гама от финансови услуги, които са оборотни кредити, инвестиционни кредити, лизинг и, разбира се, като лидер на пазара няма как да не отчетем продукта факторинг, който предлагаме на нашите клиенти. Хранително-вкусовата промишленост е един от секторите на нашата икономика, който не само че търпи развитие, но и ще продължава неговото развитие. И ние вярваме, че в този сектор има незапълнен потенциал. От една страна, нашата страна има традиции в производство на първични суровини, а от друга страна, благодарение на различните европейски програми, които се предлагат, бихме могли да продължим модернизацията на сектора и това да доведе до създаването на конкурентни продукти не само в страната, а и на европейския пазар. Трябва да отбележим, че клиентите в този сектор постоянно повишават качеството на услугите и на продукцията, която предлагат. Имат силно иновативен подход в развитието си и реално този сектор ще продължи да се развива не само по оценката на нашата банка и по оценката на международните експерти за развитието на икономиката на нашата страна.
сектора също така е ключов, тъй като в него се преплитат много други сектори, хоризонтално преплитане има с други сектори и неговото развитие ще доведе до развитие и на сектори като земеделието, и на сектори като търговията, на едро, на дребно, както и, разбира се, ще се повиши качеството на живот, благодарение на по-качествените храни, които се произвеждат, ще се повиши качеството на живот на населението. Страната има конкурентно предимство за това, че все още продължаваме да произвеждаме високоценените биологични продукти в Европейския съюз, които разширяват своя пазар не само в България, и в цял свят. На щанда очакваме да срещнем с много наши настоящи клиенти, както, разбира се, и с потенциални такива. Те, вярвам, ще се запознават с продуктите, които предлагаме, пълната гама, която сме готови да подкрепим всеки един техен интересен проект. И, разбира се, бихме искали да бъдем на този форум, там където се срещат различните доставчици и клиенти на различните продукти и услуги в сектора. Ние искаме да бъдем до тях като част от това, да им помогнем да осъществят взаимоотношенията си, да финансираме онези от тях, които имат нужда от финансиране, да ги подкрепим с съвети, да им дадем, да определим заедно с тях следващите стъпки за развитие на техния бизнес. Основата на добрите партньорски взаимоотношения винаги може да бъде само една. И тя е доверие. Доверието, пречупано през прозрачните условия, ясните взаимоотношения и с изграждано в годините. Все пак тази година ние отбелязваме 50 години от създаването на банката, чийто приемник е UniCredit Булбанк, и със сигурност за този период сме доказали, че заставаме зад бизнеса и съм убеден, че ние ще продължим да го подкрепяме поне още 50 години за бизнеса и за развитието на икономиката на страната.